Здравейте, аз съм Йони. Аз съм Божидара. И ние сме BG Love. Днес, както виждате, сме в различна обстановка. Удаскало. Да, училищна обстановка. И ще снимаме клипче, свързано с училище, понеже ние скоро завършваме и много ще ни е мъчно. Да почваме направо. Така, априлското въстание е върхна точка в българското възраждане. Преди всичко, то може да бъде характеризирано като едно обединение на хората. Това е просто един пример от историята, как всички заедно можем да постигнем нещо. Харесвам това, че всички ме слушат. Всички. Почти. Ти! Том! Достани очи! Купаш! Извади си една картита отдолу. Няма се отнася. Така, кой сега? Кой ли? Божидара, там почина, моля. Да. Ти, кажи. Какво? Така, ай за тебе нещо лесно, като гледам как се стреснала. Колко е? Корен от 1653 по 4 на степен n-1 върху 3 минус 4. Не съм сигурна. Чакайте малко да помисля. Хайде, просто елементарно. Така. Днес сме на руско-турската война. Запишете. Руско-турска война. Руско-турска война. Ау! Каквато е като последва. Възстановяването. Така, часът приключи. Така, ученици, имате още 5 минути до края на часа, може да побързате с контролните, ако обичате. Няма да си губя тук на участието заради вас и заради вашите тъпи контроли. И така е завършила Първата световна война. След размириците, разбира се. Ученици, защо никога не ме слушате? Гледай сега. Сега ще ти пиша двойка. Атанаски, вече ще ти пиша двойката. Какво правиш? Спиш ли? Не знам. Оле, сатана, войни. Добре, стой си там, пиши си, прави си. Така, това беше. От нас. Надявам се да ви е харесало. Ние много се забавляваме, докато го правим. И всъщност правим клипчета най-вече, защото много се забавляваме, като ги правим.
Винаги се забавям. И се надявам никъде се заправлявате, така че... Subscribe! Правете всичко, какво ви радва. Не го успивай! Не съм. Това беше всичко от нас за днес. Това беше... Ох, не ми харесва, я пак. Хайде. Здравейте! Аз съм Сатаната, вече влязох в играта.